Така, след като вода от домата... След като водата от доматите изври, добавяте червени пипе. Измивате, почиствате, обелвате, нарязвате на дребни купчета картофите. Почвам от начало. След като вода доматите изври, добавяте червени пипе. Измивате, почиствате, обелвате и нарязвате на дребни купчета. Картофите ги добавяте към месото. Така, едно-две, намазвате таквичката на дъното, на която поставя другата половина от доматите. И върху тях изсипвате сместа за мусака. Ага. Добавяте една непълна чайна чаша. Гореща вода и поставяте в превитено заград на 200 градуса в фурна. Печете докато така. Печете докато водата изври, а картофите станат златисти. Така. Това е моята рецепта. Той загина то. Добре, продължам. Идва момента за приготвяне на заливката на мусаката. Става лесно и много бързо. Разбърквате разбърквате киселото мляко и яйцата, след което при постоянно бъркане добавяте и брашното до получаване на гладка смес. Накрая добавяте настъргане на дребно кашка вал. Заливате мусаката, печете докато не пръсва. Заливате мусаката и печете докато поразове. Край.